Изкуството е дело на италианския художник Дарио Гамбарин, който за последната си творба вместо четки и бои използва трактор. Изображението се простира на цели 135 метра, затова в пълния си обем може да бъде видяно само от въздуха. Създателят му казва, че не измерва полето преди да започне работа. Гигантските образи създава на око и с отлично управление на машината. Гамбарин е създавал подобни портрети за Доналд Тръмп и Хилари Клинтън по време на кандидат-президентската надпревара в Съединените щати миналата година. Парадоксът обаче е, че за съжаление животът на гигантските творби на Дарио Гамбарин е твърде кратък. Те остават само в периода между събирането на реколтата и засаждането на следващата култура. Затова портретът на Путин ще изчезне едва до няколко дни.